Здравейте! Както вече ви споделих, в края на 2025 година моделът на Career Daily News минава изцяло в платен формат. Какво допълнително обаче получавате в един платен материал, който липсваше в безплатните материали до края на миналата година? Цитирам дословно, вие преценете. Специално изготвени въпроси, съобразени с вашия продукт или услуга. 3 активни линка. Позициониране в началото на материала на един YouTube клип. 3 рекламни хаштага. Пример, вашето име, име на компанията, поле на дейност, продукт или услуга. Иконки към вашите лични или корпоративни социални мрежи, като може да включите линкове от Facebook, Instagram, YouTube, LinkedIn, TikTok или вашето вебсайт. Вашето и името на компанията в плочката на материала. Специално изготвено 15-секундно видео с анонс на самата статия. Буст на материала за наша сметка е минимален гарантиран рич. Публикуване във всички социални мрежи на careerdailynews.com, LinkedIn вече с 5300 последователи, Viber канал с 3000 последователи, Facebook страница и група, Instagram, TikTok, YouTube, както и специална бонус изненада. Чухте ли 10 разлики? Благодаря ви!